където сте first person, някаква котка. И трябва да ловувате, освен това имате хънгър бар, имате бар за вода. И имате живот. С едно копче мога да гледате къде има жертви, като ето нататъка. Е, сега ми обучава. Тук по принцип играта е настроена за контролер, но понеже аз нямам контролер, в момента контролите са и много разбъркани. Давам напред с Z, назад ми е с S, надясно с D-то, абе, тотална бърканица. Я. Да. Руарвам в момента. Я. Аха. Чайте да дъкна. О, жертво, жертво, ела тука да те изям. Това чули ме бе, защо избяга? Ало, аз съм котенце. Оу, ау, какви ногти имам само. Ще те намеря, изям. Няма да ми се измъкнеш. Виждам ти пресните следички. Къде си ма, френдо? Ела. Ела, че огладявам бе! Това да не отишло на майна си райна. О, фак! Играта понякога лагва много брутално. Просто не е оптимизирана. Така... Абе, те защо се... Аха... Ето там. Ето там. О, е! Изядохме го! Така! Браво на мен! Сега! Трябва да открим къде има вода. Защото това котенце е и жадно. Не е само гладно. Я. Това нататък не знам какво е. Какво пищиш, бе? Ох! Будли? Не знаех, че това буде, бе. Я. Добре, предполагам това натам е водата, защото... Чуя се да спринтирам ли, да не спринтирам ли... Викам, аре си запазя спринта, за да не се моря. Но, ужаднявам сериозно. Защо се прибират така всички листенца, бе? Не бива Господ да минало тука. Опа! Това горе в десния, не знам какво е. Аха, тук имаме жертва. Чайте, ако я убия, бе. Сериозно ли не мога скочи от тука, бе? Абе, нали съм котка? А, добре. Я. Изчезна ми жертвата. Тъдъм, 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 тъдъм. Трябва да се оглеждам. Аре, чуя се, от тук ли да мина? Когато се срещах с това нещо, играта ми крашна. Добре. Тук сме отново. И сега направо ще тръгна... по другия път. Опа. Нямам идея какво беше това създание, но играта тотално просто се изключи, когато се срещахме. Фонзи сблъсък, просто... Я, добре. Тръгвам направо нататък. Трябва да намерим извор на вода. Водата ми е по-важна. В смисъл, не знам защо игрите винаги ги правят храната да тече по-бързо от водата, но водата със сигурност е по-важна. Тъй. Охо. Охо. Тук трябва да има нещо. Добре, не виждам нищо обаче. Уж са силни точиците. Такива големи, което значи, че... Охо. Ааа, много си бъз, бе, Елен! Или какво си там? Баси.
Значи не трябва да му давам. Не трябва да му дам да ми се изплъзва, защото е много бързо. Мислих си, че ти са по-бавни от мен, бе. Пас, съществата. Аха. Его як идва. Е, котенце! Окей, избяга ми плячката! Fuck it! Не мога да хвана нищо! Не ме бива за овец! Аха! Ей, сега те спипах! А така, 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 така! Надупи ми се! Аааа! Поставя, защо играта крашва? Добре, пичове, отново сме тук. Сега. Спри да издаваш звуци, бе, коте. Какво направих са? Бъгнах се, така ли? Добре, хънтинг, махни се. Махни се тъп туториал, не ми трябваш. Ого е! Абе! Постана, бе! Оле, мале. Няма игра, която да не бъгна просто. Ева, бе. Както казах, направо тръгвам сега, или не казах, не знам. Тръгвам на другата страна. Трябва ми вода. Водата винаги е била по-важна от храната. Не знам защо обаче храната май по-бързо изтича. Като всъщност всяко създание може да оцелее без храна. В смисъл повече време може да издържи без храна, отколкото без водата. И че не знам защо така е направено. Окей, но там има сега нещо. Я, да извия. Е, това не е вой. Аре бе. Окей. Това ми хареса. Тъй сега. Жертвички, ала бала. Ноуп, няма. Добре, да видим какво е това там. Лисенца, приберете се. Аз съм вашият господар. Играта може би крашва, защото игра без джойстик или нямам никакви... Оу, там нещо подскача. Ау, това ми харесва. Дали не е пак такъв гущер? Какво сте вие, бе? Това са някакви дракончета? What the fuck? Това ми харесва. Да не няма да ми изядат. Ааа, пръсна то! Пръсна! Пръсна ми! Ааа! Пръскат ми на главата, fuck! Не виждам! Лоши създания! Какво ми пръскате, бе? What the fuck? А, не, тая игра има много яки неща. Оу, това е капан, предполагам. Не знам. Още такива пръскащи. Аха, дропва ми, яко. Какво тича, бе? Изяра го. Оу е, оу е, оу е. Оу е, а така. Трябва съм дявол. Да съм като котка. Вода! Водица! Пий, сине! Цок, цок. О, да. Напих се. Така. Време е за следващата жертва. Ако играта краща, просто аз съм сад. Тотално. Намерих водица. Сами трябва само още една... Какво е той? А...
Ало? Излез? Ужас. Добре, нищо не е надушвам. Аха. Изкочи нещо. Да видим. А! От моите създания. Не, това е това, та плющата гад. Умри, бе. Ти не ми трябваш. Добре, дайте натам. Тупси, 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 тупси. Аха. Трябва да седя и да не мърдам дори... Ей, пак ли това, бе? Защо има само жаби? Не ми трябва жаби, не виждате ли, че не мога да ги убия, не знам какво им става. Те са някакви прокалнати създания. Ох, чайте, ще са боцна на това. А, тук има кокали. Моля да хапна нещо от тях. Нали съм коте, бе? Хрус, хрус, хрус. Аааа, се напълня с бълхи. Фак. Аф, жаба. Или каквото е там. Аре, аз изгубих гьова, докато да... Fuck my life. Не мога да си открия храна. Ма съм гладно. И скоро ще бъде жадно. Аз изгубих водата. По-скоро тя е зад мен, но аз докато стигна ще умра 1000 пъти. Ох бе, котенце, айде изкачвай се, бе. Ей, да му се не види! Аз заспах. Фак. Какво? Тук динозавър ли умря, бе? Кво е това, бе? What the fuck? Добре, найс. Найс, аз не мога да си намеря жертви, ще умра. Ще стана жертва. На лешоярите, дето ги няма. Ое, ое. Ето ми храната, ще я схъпкам аз. Тра-ля-ля-ля-ля. Само да не ми избяга. Моля ти са. Чай да не се бодна тука, че не знам колко... Ама номер кефи! Ааа, гледайте. Същински дявол съм. По-тихо, нали си котка, бе? Котките са паси тихите. Не ме виждаш, нищо, че... Аз съм сигурен баси релефния тука някакъв. Три... Две... Едно... Играта крашна. Holy fuck, защо? Аз съм време 3, 2, 1 и... Краш. Ей, пичове, до тук ще приключвам с тази игра. Надявам се да ви е харесала. Надявам се вие след като я свалите, да не ви дават такива проблеми. Иначе играта е брутална. Много яка. Особено ако може да се сейфа на там, да има някакво стори да направят. Тъй че напишете в интернет Feral, ще ви излезе. И ако съответно играта ви е харесала и клипа, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линкове към всичките социални мрежи долу в описанието и бай-бай!